И здравейте YouTube, аз съм Pusman32 и сега ще ви покажа как да си направите автоматична лампа, която свети. И сега вижте, това е най-простият модел. А това са тези другите. И сега ще ви покажа как се прави. Пак ви казвам, това е най-простият модел. А вие можете да си украсите в какъвто искате, по какъвто искате начин. Ето така. И сега, ето, като стане ден, се изключва. Като стане нощ, светло. Така и с всичко стане. Ето. И да, дами и господа, това беше, да ви харесало и чао!